Payday 2 се завърна. Здравейте хора, аз съм Тимур Байер. Днеска ще играем Payday 2. Няма музика, защото аз съм си приготвила една музика тука. Ще играем Uncredited си нещо job на Hard. Ще го направя дори стилт. Ще се опитам да го направя стилт. Това е ProJob. Защо котката и мялка? Какво толкова иска сега, бе? И чакайте хора, докато аз си сложа храна малко. Ей, сега идвам. Добре хора, тук съм. Какво стана сега? Окей, да се уверим, че всичко е готово. Амкара, всичко е тук за чейнс. Няма да взимам всеки си пушката, защото просто не стреля много добре. Първо ще го апгрейдна тогава. То дори апгрейд няма, аз ще трябва да го продам. Пък 20 000 само мога да го продам. Те с хуба е 15 фрейма. Добре, не са чак толкова. Не са чак толкова зле, бе. Не, поне за мен. Не са зле, поне за мен. Така. Ще пусна музиката, когато започнем хейса. Чакайте сега. Как ме забелязва? Еми, не се отказва. Окей, пускам музиката. Ей, сега само да... Ей, свар на пенчера. Намаляме малко. Така, много да ме чуете. Да, много да ме чуете. Don't act dumb. Не, дало сюда. On the goddamn ground! Добре. Сега да говорим. Hoje me priteснява. Притесняваме. Притесняваш ми, брат. Сори. Оп, забравих пейджера. Мале сега, ако не ставим пейджера. Сега ако не отговоря. Али. Зайс. Не трябваше да го убивам. Добре, не можахме да го направим стилт. Ще трябва да се направя скила, ще трябва да се направя скила. Сега уличаваме и аз няма да говоря, ще чуете музиката.
Та музиката свърши и сега пак ще започне, аре. Добре, започва отново. Да и харесва музиката на мен. Честно ми харесва. Don't act dumb. On the goddamn ground. Okay. Добре. Ето, че го минахме много бързо. Бързо нещо е вкусно. Ще ни даде малко пари с малко XP, но мечтата ми за маска никой няма да се бъде. Освен ако сега казвам така или ще се случи, затова винаги ще казвам така, за да се случи. Сега искам да нямам скепи, да имам маска, добре нямам скепи. Сега да си видим маската късмет. Сега да гледам, обръщам се. Затваряш се очите. Давайте ми, затвори ги. Кой падна? Отварям ги. Играта е уникална. Добре, ще се видим в следващия епизод. Чао!